Малинке. Пак ти го даваш. Защо не го искаш? Малинка, пожелавам ти вечно да сте заедно с Тошко, много да се обичате да стареете заедно. Ще да ти я давам ли? Няма да ти я давам. Гледай, това красиво цвете, да се грижиш за него. Ама страшно много да се грижиш. Да няма оплакване. Моля ти си. Изключително ми е приятно на това прекрасно място, че сме се събрали днес, за да станем свидетели на сключването на граждански брак между Малина Красимирова Колева и Тодор Славейков Цонев. Документите са уточнени и прегледани. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Вие, Малина Красимирова Колева, съгласни ли сте да приемете за свой съпруг Тодор Славейков Цонев? Да. Вие, Тодор Славейков Цонев, съгласни ли сте да приемете за своя съпруга Малина Красимирова Колева? Да. Браво! Потребността до днес е стигнала мъдрото тълкуване на кръга. Носете тези пръстени и знайте, пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Символ е на честност, на вярност и на преданост, на мъжът към жената и на жената към мъжа. Линията на пръстена няма край, както не трябва да има край и вашият стремеж един към друг. Но върнете се един към друг, с този пръстен аз Малина. С този пръстен аз Малина. Вземам теб, Тодор. Вземам теб, Тодор. Със свой законен съпруг. Чувствайки се сърцето и разума си. Ти ще бъдеш мой верен приятел и незаменим спътник в живота. На този специален ден аз обещавам да те обичам и подкрепям, да те уважавам и почитам, да бъда честна с теб и да ти бъда вярна сега и завинаги. После ще цвиеш, чакай. Той човека бързо. С този пръстен аз, Тодор, вземам теб, Малина, за твоя законна съпруга, чувствайки се сърцето и разума си, че ти ще бъдеш мой верен приятел и незаменим спътник в живота. На този специален ден аз обещавам да те обичам и подкрепям, да те уважавам и почитам,
да бъда честен с теб, да ти бъда верен сега и завинаги. Браво! За да бъде узаконен вашето желание да сключите граждански брак, заповядайте да положите вашите подписи. И поглед само тук фотографии, избиратели да снимат. Настъпка. Той сам се предаде. Така, уважаеми кумове, заповядайте вие да положите вашите подписи. Тук. Да, долу. Благодарим. Още 100 години така прекрасно, всичко около вас да бъде чудесно и само хубаво момент. Хубаво момент и здраве. Това ви пожелавам. Благодарим. Според закона и обичая и от името на община Несебър обявявам гражданският брак между Малина Красимирова Колева и доктор Славейков Цонев за сключен. Слушайте се разрешение. Благодарим. Това от сега по-законно няма. Да повторим. Кой трябва да отвори шампанското? Моля? Шампанско. Мария! Не, ние не го отваряме, нали? Вие го отваряте шампанско. Да, Да, отварям. Да. Браво. Браво. Младоженци. Той ще предлага не само сладости, горчилки, не само веселие, но и така. Дръжте се и занапред, ръка за ръка. Споделяйте болки, грижи, страхове и тревоги и вие ще постигате всичко, за което сте мечтали. На здраве! Четнете си! Браво! От днес, пред закона на Република България и пред вашите близки, вие сте съпруг и съпруга. Още веднъж горчиво! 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 Дълъг и щастлив семейен живот ви желая. Благодаря. Благодаря. Честито. Честито на домата. Благодаря. Честито. Това, което направите, Много хубаво. да ги съберем след едно пакет. Ще хвърлим. Честито. Мерси. Никол, давай да хвърлим късметите. А какво правим сега? Ние трябва да хвърлим късметите вече.